Здравейте хора, това е още едно видео в моят канал Димитров 9 и днес отново ще снимаме на Fortnite. Сега започваме. Днес пак снимаме с Дани Петров и Коко. И този път се надяваме видеото да бъде още по-хубаво и от миналото. Миналата игра направихме Victory Crown. Отново сме с скина на Slim Shady. No, wow. Зарежда играта. Чакаме да зареди играта. Зареди. Сега чакаме да почне играта, защото ние преди това сме заграли вече. Надяваме се още едно Victory да направим тази игра. Къде скачаме? Дай тука. Добре, айде. Да, там ще скачаме, там долу. Го. Окей. In English. Браво. Сега ще скоча върху дрона аз. Аз имам и хилове, и лут. Лут, между другото, не е лош. Човек, имам и помпа, и още си нещо си там. Идвам. При мен е човек. Убит. Малко токсик. Stay row. Stay down. Слагаме маската. И сега ставаме още по-добре. Да. What? Не съм хедшот снайпер. Нищо не съм Само целили даже. Не бе, аз хвърлих едни бомбички. Мислих, че са хилове просто. Много ви благодаря за колата, когато няма бензин. Вече е моята. Да, пише Алекс без БГ Скар. Удари! Хора при мене. Ай,
убиха ме, бате, това ме наспами с тъпата си помпичка. Само при мене са трима само дето. Само при мене са трима човек, само при мене са трима. Стига, бе, няма как видеото да е толкова кратко, бе, брат, ти се базикаш. Брат, ти се базикаш! Браво, бе, Дани. Давай, Данка. Дани, какво правиш, бе? Ти го спасиш. Ей, бате! Не бе, дай ще изиграем малко креатив. Айде малко креатив. Тъкно видеото да е малко по-дълго. Не бе, видеото ще е по-дълго, бе, споко, бе. Как го еш проценти, бе, ало? Не, в смисъл... Сега ще поиграем малко на креатив, хора. Другото, много благодаря за миналото видео, че имаме 22 гледания. Мисля, с толкова малък канал, толкова много гледания са вълк за мене. Прики, че искам да минем рекорда, където имахме 100 гледания. Не 100, 54, 56. Пускай Билзон Варс, пускай Билзон Варс. Между другото, този Алекс Бест също има канал в YouTube, така че да го последвате и него. Много готин канала. Казва се Константин Колев. На български. В YouTube. И снимката му на един самурай. Да знаете. И да се абонирате, да му лайкнете видеята, много добре ще стане, да знаете. Пускай Билзон Варс, защото накрая ще изтрига това, ще го... Такова. Да правим партилер да го пусна, човек, просто не прави. Брат, направим партилер, айде, бе. Добре. Да. Да, с момента го правим. Добре, това ще е всичко от това видео, така че... Айде, това ще е това видео. След малко ще кача още, айде.